Къде те намираме? Извинявай, аз просто не чувах. Няма проблем, в момента се намирам в къщи. Добре, какво доведе до това да си първия доброволец? Как реши да го направиш? Аз разбрах, че врачанската болница има нужда от доброволци, които да й помагат с овладяването на ситуацията с COVID и реших да се включа като доброволец, за да мога да помогна на медицинския персонал, който вече от половин година е натоварен с тежестта да се грижи за нашето здраве и да справяне с кризата от COVID-19. Добре, фактите ни показват, че няма много желаящи да се изправят лице-лице с коронавируса. Какви са твоите наблюдения? Моите наблюдения са същите, защото обществото го е страх от този вирус, тъй като вижда как се разпространява и че заразените случаи нарастват всеки изминал ден. А какво видя в болницата, когато влезе? Аз в болницата нямам достъп до нито едно отделение, нито до докторите, нито до болните, така че не мога да кажа каква е ситуацията, защото нямам достъп до отделенията. А твоите приятели и твоите родители как гледат на решението, което взе все пак? Еми, те ме подкрепят, защото това е един благодарен жест към медиците, които се грижат за нас и които са на първа линия. Не ги ли е страх за теб и твоето здраве, специално родителите ти? Притесняват се, но след като видяха, че от болницата са ме подсигурили с всички предпазни средства, вече са по-спокойни. Добре, има ли всъщност още хора като теб, които вече са се присъединили в доброволческия екип на болницата? Мисля, че заедно с мен започна още една жена, която също е доброволец. Тя ходи сутрин да прави дезинфекция, аз ходя след обяд. Малко са младите хора, които биха се решили на тази стъпка. Какви са твоите наблюдения? Ти все пак си само на 19 години. Така е, доста млади хора не искат да се включат, защото мислят, че това няма да е полезно и не е необходимо, но всъщност това е полезно и помага. Ти си студент, какво учиш? Аз съм студент по право в първи курс в Югозападен университет на Неофит Рилски, Благоевград. Значи няма нищо общо с медицината? Не. Как се чувстваш, когато отиваш да помагаш за една такава добра кауза, бих казала? Чувствам се добре, защото на мен доброволчеството ми достави удоволствие да помагам на хората, защото знам, че по този начин съм извършил нещо добро и съм помогнал на някой човек. Добре, знаем, че активно участва в обществения живот на Враца. Какво те мотивира всъщност да правиш всичко това? Реших да съм доброволец още март месец, когато станах и доброволец към община Враца. И сега просто като разбрах, че врачанската болница има нужда от доброволци, реших да продължа това мое дело на доброволчество. Има ли още твои връстници, които са съпричастни и вършат такива дела като теб? Има, но са малко на брой. Надявам се за в бъдеще да станат повече млади хора, които да помагат на нашето общество в това трудно време. Добре, ти когато се срещаш със своите приятели, те как гледат на всичко това и имат ли притеснения, че може и ти да се заразиш с COVID и все пак си в такава обстановка, колкото и да нямаш допир до отделенията? Първоначално, когато им казах, малко бяха притеснени, но след като им обясних моята работа каква е, че аз нямам контакт с нито едно отделение, с нито един болен човек, нито един доктор, да са по-спокойни и ме подкрепят в това мое дело. Добре, ти си млад човек. Как бих се обърнал към своите връстници? Към моите връстници ще се обърна, като ги призова, ако се чувстват подготвени и сигурни и не ги е страх от вируса, да се включат като доброволци, защото болницата има нужда още от доброволци. Ако не искат да са доброволци, поне да спазват въведените мерки, защото също това пак помага за по-лесното овладяване на кризата.
Какви са твоите наблюдения там във Враца? Спазват ли се мерките за коронавирус? Еми, спазват се само от една част от обществото. Другата част от обществото сякаш не вярва в този вирус. Защо се стига до там според теб и кои са по-смелите, които не спазват мерките? По-младите или по-възрастните? Ми не мога да кажа точно, защото и двете възрасти има, които ги спазват и които не ги спазват. Но се надявам да почнат да ги спазват, за да може по-лесно да овладеем кризата. В бъдеще как виждаш ситуацията? Би ли помагал в такива ситуации? Ако има нужда, да. Защото трябва да си помагаме в такива трудни времена. Ти запознат ли си с самия коронавирус? Как може да се зарази човек и с всички предпазни средства, които трябва да спазват? Благодарение на доктор Петър Кремичев, директора на Врачанската болница, в деня, в който той ми направи инструктаж, ми разказа малко повече за самия вирус. Как уврежда самия организъм, как мога да се предпазя и благодарение на него и на неговия екип аз съм защитен с най-добрите предпазни средства, които се дават и на докторите. Добре, желаем ти успех в твоите начинания. Дано да има още млади хора като теб, които искат да помагат. Благодаря, дано. Пожелавам ви лек ден. Благодаря много за това участие. Видяхте, има млади хора, които искат да помагат. Малко са на брой, дано има повече смели сърца, така да се каже.